Здравейте, добри и загрижени хора! Когато говорим за здравето, много често ние споменаваме здравословните храни, а също така и това да бъдем по-спокойни и да правим различни практики, като йога, медитация, които да успокояват нервната система, защото всички знаем, че много болести са и в резултат на нашите нервни неразположения и емоционален дисбаланс. Но, честно казано, ние много често, говорейки за здравето, подценяваме един много интересен факт. Подценяваме го, защото той е част от нашия живот, част от нашето ежедневие и без него ние не можем да съществуваме. И това е факта, че всеки един от нас пие вода. Кога, колко и каква не се знае, но ако искате най-добрата вода за себе си, ако искате да знаете как е най-добре да я пиете, кога и коя вода е най-подходяща за вас, останете с мен до края на видеото и ще разясним не само тези въпроси, но и ще ви дам много интересна информация, която ще ви накара да се замислите малко повече върху водата, която е навсякъде около нас и за която толкова малко знаем. Аз съм убедена, че след това видео вие по друг начин ще гледате на водата и ако досега не сте я добавили във вашето ежедневие, вие непременно ще започнете да пиете повече вода, а не можете да бъдете здрави, ако не осигурявате на организма си достатъчно количество вода на ежедневна база и то не каква да е вода, ами най-хубавата вода. Коя най-хубавата вода ли? Ами ще ви разкажа след мъничко. Преди това обаче искам да ви помоля да се абонирате за моя канал, ако все още не сте го направили, защото така ми помагате да стигам до все повече хора, които се чувстват достатъчно осъзнати и отговорни по отношение на собственото си здраве и са готови да предприемат някакви действия, за да го съхранят в дългосрочен план. А и така всяка седмица ще ви вдъхновявам с нови идеи и практически съвети, как вие сами бихте подобрили своето здраве, за което ви благодаря предварително от сърце. Нямате идея с какво очудване аз установих, че много от моите познати не пият вода. Или по-точно не пият достатъчно вода. И после ми се оплакват, че има често главоболие или че страдат от разни нервни и хранителни разстройства. И аз изобщо ставам изключително изумена как те сами не са достигнали до заключението, че трябва да се пие вода. Или другото нещо, което наблюдавам масово е, че хората си мислят, че когато пият чай, кафе, натурален сок или овкусена вода, много са популярни овкусените води с аромат на ябълка или банан или нещо, които се дават предимно на децата, защото не искат да пият вода. Но за всички вас искам да знаете едно нещо. Всяка една напитка, която е различна от водата, се възприема от тялото като храна. И да, организма като цяло има способността да извлича водата от всичките напитки и храни, но това му коства изключително много усилия и изразходва много енергия, които вместо да отиват за възстановяване на вашето тяло и да бъдете вие все по-здрави, жизнени и млади, тази енергия се изразходва за почистване и за извличане на вода и на други полезни хранителни вещества от храните и напитките, с които вие се храните. Всяко едно нещо, различно от вода, кара в тялото ви да протича храносмилателен процес и е невъзможно да се изчистват клетките ви, докато се наливате с овкусена вода или с чай. Ето ви още една причина да си татуирате в мозъка, ако искате, или да запомните, че вода трябва да се пие всеки ден. Ако искате тялото ви да се чисти по най-добрия начин, ако искате да бъдете добре хидратирани и ако искате да бъдете здрави. И сега тук идва въпроса каква вода да пием. Но преди да ви кажа каква вода трябва да се пие, нека ви кажа кога трябва да пием вода. Най-хубавият вариант е да започвате деня с чаша топла вода. Това е
има редица благотворни и лечебни въздействия върху вашия организъм и аз ви насърчавам сами да проверите и да потърсите защо е добре да се пие чаша топла вода рано сутрин. Само ще ви кажа, че така подготвяте храносмилателната си система за през деня, тя да функционира нормално и да обработва всички храни и напитки, които вие ще консумирате. А също така искам да ви кажа, да споделя един факт, че в Япония е общоприето да се пие чаша топла вода не само сутрин, но и преди всяко хранене, защото се вярва, че по този начин наистина се стимулира храносмилателният тракт и по този начин храната ще бъде по-добре обработена. Много е важно да знаете, че по време на хранене не трябва да се пие вода. Защото, да, може да спиете 2-3 глътки, за да преглътнете дадена храна, но не може да пиете големи количества. Защо? Защото в момента, в който започвате да се храните, в стомаха ви и в устната ви кухина започва да се отделят слюнчести жлези, които да помогнат за правилното усвояване на хранителните вещества още при самото сдъвкване. И попадайки в тази хранителна каша, нека да я наречем, във вашия стомах, той вече е подготвил необходимите стомашни сокове, които са нужни отново за обработката на тази храна и за извличането на най-доброто от нея. И когато вие, храняйки се, си наливате с вода, вие разстройствате вашия стомах и просто го обърквате. Той не, че пак няма да се справи. Ще се справи, но когато го правите това постоянно, по няколко пъти на ден, с години, после не се очудвайте, че имате някакъв проблем с храносмилането или с каквото и да е било друго. Просто не сте правили нещата по правилния начин и организма ще ви сигнализира за това. Така че вода трябва да се пие най-малко час и половина, 2 часа след хранене или 15 минути преди хранене. Толкова е простичко. А колко вода трябва да пиете? Трябва да пиете около литър и половина, 2 литра вода на ден. Според вашето тегло, вие сами можете да проверите това. И сега тук идва болната тема. Много хора ми казват, че не могат да пият вода, че не могат на сила да пият вода, че не са жадни и за това не пият вода. Искам да знаете, че когато сте жадни и пиете вода, това вече е много късно. Това означава, че вие сте стигнали до крайен предел на дехидратация на вашето тяло. Най-хубаво е да си създадете навик да пиете регулярно вода през деня и ако имате 3 хранения, то много лесно може да изпивате 2 литра на ден. 2 литра на ден са просто 4 водни чаши вода на ден. Ако вие още сутрин със ставането изпиете 1 чаша, след това закусите, свършите някоя работа, после идва обяд, преди обяд си поставете за цел да спите още 1 чаша, 10-15 минутки преди да обядвате и след като се не обядвате, минава 2 часа, тогава може да спите още 1 чаша на ден, ето ви 3 чаши на ден. И когато минат около 2 часа и не сте дъвчили никакви дъвки, бомбони, семки, там всякакви други неща, с които сте свикнали, когато няма процес на храносмилане във вашето тяло минимум 2 часа, вие можете да успиете отново 1 чаша вода и ето ви 4 чаши вода само през деня. И всички останали чаши, които бихте могли да добавите преди вечеря, още 2 чаши и ето ви напълно достатъчно количество вода да хидратирате организма си и да се чувствате достатъчно жизнени, здрави, и т.е. да може да извършва своите изчистващи процеси спокойно, без да му се налага да извлича храна от другите напитки и храни, с които вие консумирате на ежедневна база. Сега, след като научихте кога трябва да пиете вода, е редно да знаете каква вода. Може би знаете, че водата на Земята е една и съща. Тя просто е в един непрекъснат кръговрат и за съжаление, ако живеете на място, където нямате в близост прясна, изворна, чиста вода, твърде вероятно е водата, която използвате в домакинството си, да не е много чиста
И дори и ако филтрирате по някакъв начин, много от филтрите не примахват много от примесите, които имат във водата. Честно казано, когато аз за първи път започнах малко по-задълбочено да се занимавам и да проучвам водата, ми дойде идеята защо след като водата е толкова важна, ние не можем да живеем без нея. Все още съществуват места на земята, където хората нямат питейна вода, правителството има достатъчно средства да направят това, нали така? И не само ние нямаме достъп до чиста вода, която наистина би могла да ни помага ние да здравеем, отново, защото не са инвестирани достатъчно средства това нещо да бъде осъществено. Вие сами си отговорете на въпроса защо това е така. Защото аз лично смятам, като един обикновен средностатистически човек, смятам, че ако работата на политиците в световен мащаб е да се грижат за народите и населението на земята, то те трябва да осигуряват нещата от първа необходимост, нали така? Всеки да има право на достъп до нещата, които са от жизнено важно значение, за да съществуваме, изобщо за да живеем по най-добрия начин. И едно от тези неща е достъпа до чиста вода. И след като се инвестират милиарди в проекти, които имат всякакви други цели, но не и осигуряването на чиста питейна вода до всяко едно живо същество на Земята, на мен този факт ми говори, че тук има нещо нередно. Вие се замислете какво е то. И нека да не драматизираме в крайна сметка. Вярвам, че вместо да чакаме някой друг да ни достави чиста вода, ако все пак имаме някаква вода, защото да не забравяме, че на света има и места, където няма вода, достъп до вода и много хора нямат достъп до течаща вода, макар и от чешмите, тя може да не е много чиста, но ние можем да се научим да я преработваме и да я правим чиста и годна за пиене. И сега тук е редно да вметна, че ако пиете вода от чешмата и живеете в някой от големите градове, вероятността тя да е чиста и годно за пиене е много малка. Така че истински щастливци сте всички вие, които живеете в малките градчета и селца и където имате достъп до извори, ходите и си наливате изворна вода, или пък в домовете ви, в домакинствата ви тече хубава изворна чиста вода. Истински късметли сте, а за всички останали, които живеете в големите градове, филтрираната вода е компромисен вариант. Бутилираната вода не винаги е гаранция, че е по-чиста от тази, която вие бихте сами приготвили, ако филтрирате просто чешмяната вода. Понеже не можем да бъдем сигурни наистина коя вода е подходяща и хубава за нас, това, което бих ви посъветвала, е редовно да сменяте водата, която купувате, ако купувате бутилирана вода. Също така да проучите където и да живеете, в близост до вас има изворчета и ако не можете през седмицата, събота или неделя, може да ходите до тези извори и да си пълните вода, която да използвате за пред седмицата. И трети вариант, може да си приготвите чиста вода от чешмата, като я дестилирате. Всъщност, дестилираната вода е най-чиста. Но когато дестилирате водата, тя губи не само от нейните минерали, соли, които ги има в естествените извори, но също така тя губи от своят електромагнетизъм. И ако използвате този процес да дестилирате водата, след това вие трябва да я активирате. Но преди да я активирате, вие трябва да я направите електропроводима. И ако изберете този процес, този начин да си правите най-хубавата, според мен, жива вода, трябва да преминете през следните етапи. Водата, която взимате от чешмата, трябва да я дестилирате. След като я дестилирате, трябва да я накиснете с зеолит или шунгит или силиций, някои от всички тези природни минерали. Не само ще
извлекат тежките метали от водата, но и ще я направят леко електропроводима. И след това вие можете да я активирате с ионизатор или електроактиватор. Това е уред, който снабдява с отрицателни иони водата. По този начин тя става жива и остава в това състояние от 5 до 7 часа. Живата вода е богата на отрицателни иони. Именно за това тя е изключителен антиоксидант и помага на тялото ни не само да се пречиства от токсините, а също така оказва изключително благотворно въздействие и в борбата с свободните радикали. Живата вода прави тялото ни алкално, а всички знаем, ако не знаете, в алкална среда е невъзможно да се развиват никакви паразити и никакви ракови клетки и съответно никакви вируси. Между другото, ако ви е интересна темата за паразитите, ще оставя линк по това видео с видео, което специално направих на тази тема. Защо е важно да се обезпаразитяваме минимум 2 пъти в годината, защото много често много от болестите всъщност са резултат на това, че в нас някакви паразити са си направили цивилизации. Но нека се върнем отново на темата за алкалността на тялото, която прави живата вода. Известно е, че здравият организъм има pH 7,43. Живата вода е винаги с алкалност над 7. Може да проверите дали вашето тяло е алкално или не. Това се прави с лакмусови лентички, които поставите в устата си и чрез слюнката се измерва алкалността на вашето тяло. Искам да знаете, че ако в тялото ви е не е алкално, т.е. в него протичат повече киселинни процеси, то е подкислено. Това означава, че твърде вероятно да имате някакви възпалителни процеси, дори и да няма никаква видима причина за това. Така че ето ви още една мотивация да се ориентирате, да консумирате не просто вода, ами да се снабдите с жива вода. Има достатъчно изписана информация по тази тема. Изберете начин, по който не е най-лесен за вас, защото не е достатъчно да се храните само здравословни и да бъдете спокойни, за да бъдете здрави. Вие всъщност трябва да пиете и хубава вода, а за мен най-хубавата вода е живата вода и още повече, ако сами си я направите, защото правейки вашата жива вода, вие ще вложите от вашата енергия, от вашата любов и грижа и това ще направи още по-лечебна за вас. И сега един много любопитен факт. За всички, които не знаят, емоциите и мислите влияят на водата. Емоциите и мислите влияят върху структурата на водата и изобщо вие наистина с вашето намерение, мисли и чувства можете да си създадете вода, която е супер лечебна за вас, а и не само лечебна, и много полезна за много други неща. Още нашите баби знаят за това, че водата има памет, водата се използва за толкова много религиозни ритуали не по случайност. Аз изключително бях впечатлена от работата на японският учен Масоро Емото, който изключително задълбочено се е занимавал по темата за водата, за нейната информационна структура и за това как тя има памет. За тези, които за първи път чувате за него, изключително ви препоръчвам да намерите неговите книги и филми, свързани с водата. Наистина ще видите една съвсем друга перспектива и по друг начин ще започнете да гледате на водата. И ако до този момент изобщо сте неглижирали нейното присъствие във вашето ежедневие, проучвайки, дори прочитайки една негова статия или едно интервю, вие тотално ще промените мнението си за водата.
Един от най-известните опити, които Масоро Емото прави с водата, е като накисва в различни съдове вода с ориз. В продължение на няколко дни им въздейства, като им казва различни думи. Доколкото си спомням, на единият буркан казваше обичам те, на другият мразите, на третият благодаря ти, на четвъртият абсолютно го игнорирал. И след няколко дни ориза, който е бил в накисната буркан, където е казвал благодаря ти, обичам те, но е бил бял, свеж, имал хубав вид, на другите два, на които казвал мразите или го игнорирал, няма ли добър вид, също така този, на който бил тотално игнориран от него, изглеждал най-зле. Другото, което той направил, той взел водата от различните буркани и съответно при замръзване на тази вода и разглеждайки нейната структура под микроскоп, той вижда какви кристални решетки са се образували от тази вода в тези кристалчета, които били от водата, на която той въздействал с думите благодаря ти и обичам те, били изключително съвършени и красиви, а останалите били уродливи и грустновати. И ако това, което току-що ви казах, наистина ви впечатли и ви вдъхнови, ви препоръчвам наистина да се запознаете с труда на Масоро Емото, да си отделите време да изгледате някои от филмите, посветени на неговият труд, а също така в интернет ще намерите много информация и в YouTube за това, което той е правил. Аз ви дадах този пример, за да се замислите и представете си, ако ние можем да влияем чрез емоциите и мислите си върху водата, знаем, че тялото ни съдържа над 85% вода. Представете си как ние си въздействаме сами на себе си, когато мисловният ни поток е някакъв изключително депресивен, стрес, кара ни да се чувстваме зле или по някакъв начин потиснати, то това влияе не само на нашите емоции, на нашето душевно, емоционално състояние, ами това буквално влияе физически на нашите вътрешни органи, системи и тъкани. Дадах ви този пример и ви казвам това не за нещо друго, ами за да бъдете малко по-отговорни и малко по-осъзнати, когато се хванете, че през ума ви минава някакъв поток, от който на вас ви става все по-зле и по-зле, да си спомните, че всъщност вие не просто се чувствате зле, ами в момента и увреждате собственото си тяло и на физическо ниво. И по тази логика най-хубавата вода за нас е тази, която е чиста от всякакви технически, информационни и физически замърсители. Определено живата вода е добър вариант, още повече ако вие сами се я приготвите и вложите вашата енергия и любов в нея. Тя ще бъде не само лечебна за вас, но и за цялото ви семейство. Много се надявам днешното видео наистина да ви е вдъхновило и мотивирало и да ви направи малко по-отговорни и по-осъзнати и по отношение на това каква вода пиете, колко и кога. Защото вече знаете всичко това. Разбира се, аз ви дадах само основна информация. Ако се задълбочите по темата, ще откриете много повече, но и това, което знаете днес, е достатъчно да направите първата крачка и ако в момента не разполагате с възможности и средства да се здобиете с активатор или ионизатор или и дестилатор, то най-елементарното нещо, което може да направите е да накисвате водата, която избирате да консумирате през следващия ден, да остане за едно денонощие на отворен съд
с накиснат азеолит или шунгит. Другият вариант, по който може да се я приготвите, е така наречената прочиева вода. Тя се приготвя с разтопяване, с скипване на водата, разтопяване и замразяване. Процесът е малко по-сложен, но за тези, които искате да научите малко повече за прочиевата вода, ще оставя информация под това видео, но не може да се приготвите наистина вкъщи. Не се изисква да купувате допълнителни уреди. Тя може да ви, понеже е малко трудоемък процеса, тя може да е временно решение, докато вие си купите дестилатор и ионизатор за вода, например, или намерите някакъв друг начин, с който да се здобиете с чиста вода. Аз лично смятам, че това е най-добрият вариант. Всички останали варианти, филтриране чрез осмоза или най-модерни кани и там филтри, за мен са компромисен вариант. За мен най-добрият начин да си правите жива вода е чрез дестилация и активация, както ви казах малко по-рано. Благодаря ви, че останахте и днес с мен. Благодаря ви, че изгледахте видеото до края. Искрено се надявам то наистина да ви е накарал да се замислите и да се мотивирате да си поставите за цел да консумирате само най-хубавата вода за вас, а възнамерявайки ви това, следната ще ви съдейства и много скоро ще получите условия, с които ви да се снабдите точно с най-хубавата вода за вас. Не може живота без вода. За мен водата е като любовта. Какъв би бил живота без любов? Аз не мога да си го представя. Както и не мога да си представя живота без чаша хубава вода през деня. Виждате, че когато знаете тези елементарни базови неща, грижата за собственото здраве не е нещо толкова сложно, а са малки елементарни неща, които правите вие всеки ден, като това да пиете жива вода, да се храните с най-качествената храна и да бъдете спокойни каквото и да се случва около вас. Не забравяйте, че вашето качество на живот не зависи само от вашите материални придобивки, но той зависи и от това доколко вие сте здрави, защото за да изпитвате истинско наслада от живота си и радост от ежедневието си, през каквото и да минавате, вие трябва да бъдете истински здрави. Благодаря ви, че останахте днес с мен. Желая ви да здравеете, да имате един прекрасен, вдъхновен ден и да се обичате, защото обичайки се, грижата за себе си се превръща в ежедневна игра. Обичайте се, обичам ви и до нови срещи! Ако информацията, която току-що научи, смяташ, че ще ти бъде наистина полезна, ти напомням да се абонираш за моя канал. Така винаги ще знаеш за най-новите ми видеа и ще бъдеш винаги актуален в грижата за себе си.